кажа, че освен двете асоциации на производителите, писмото е подписано и от Българския фармацевтичен съюз и от Асоциацията на търговците на едро. Т.е. наистина целият фармобизнес стои за това писмо. Второ, става дума за Изпълнителната агенция по лекарства. Това е институция, която примерно за разлика от здравната каса не участва директно в бизнеса, но през която минава базата за целия фармацевтичен бизнес, ерго възможността за българските пациенти да получават навременно и на добра цена лечение. Тъй като ние сме били свидетели назад в годините, как определени процедури по регистрация са забавени с години, работата не вървеше от 2-3 години насам, Българската изпълнителна агенция по лекарствата, би казал, се справя добре. На нивото е на всички останали агенции по лекарства от Европейския съюз. За миналата година дори има вече общностни процедури с Център Българската агенция, Изпълнителна агенция по лекарства. И притеснението на бизнеса идва от факта, че тук говорим за ръководство и менеджмент в силно експертен порядък. Т.е. ако се тръгне на смяна, експерти да бъдат заменени с хора по друг критерий, ние се притесняваме, че работата ще зацикли, ще спре, което няма да е добре в никакъв случай нито за бизнеса, нито за пациентите. А какви са основанията за тези ваши притеснения? Защото вие, както казах в началото, в дипломатичен, но абсолютно твърд тон казвате, ние не бихме предвид професионалния и експертен характер на институцията, промени в ръководството биха били нецелесообразни. Да. В няколко медии излезаха съобщения, че се сундира или подготвя смяната на доценство именно и на други, да го кажем, топ менеджер от Изпълнителната агенция по лекарства. Имате ли отговор от по някакъв, може би, неофициален начин, въпреки че писмото ви е... Тук искам да ви коригирам. Писмото не е отправено конкретно до министър Семерджиев. То е открито писмо. По-скоро целта ни е да дигнем, как да го кажа, червена светлина да пуснем, за да е ясно, че това е принципна позиция. А, все пак е адресирано е до Министерството на здравеопазването. Не? То е ясно. Да. До кого? Имате ли отговор някакъв? Не, отговор нямаме, но дори да не получим отговор, целта на това писмо е да покаже нашето отношение към подобна смяна. Добре, ще следим какъв ще бъде отговорът от министър Семерджиев. Използвам това, че сте на линия, господин Арфенлиев, въпреки че връзката не е отлична, за да кажете, тъй като Брекзит, освен всички други ефекти, ще има ефекти за прехвърлянето на европейски институции, които са в английската столица към европейски държави. Може би е важно това, което сега става между вас и Министерството на здравеопазването, защото България има амбиция да бъде седалище на Европейската агенция по лекарствата. Какво казвате вие от бизнеса? Ние бихме подкрепили подобно преместване на ЕМА, Европейската агенция по лекарствата, от Лондон в София, както се казва, с две ръце и с голям ентусиазъм. Въпросът обаче е, че това е, трябва да бъде изразено политическа воля от правителството на Република България, тъй като това ще става в процеса на договаряне на Брекзита и не е само ЕМА, доста институции има в Лондон, които следва да се преместят. Първо, това ще е един голям тласък за българската фармацевтична индустрия и голямо признание за българските експерти. От друга страна, никак няма да е лесно, защото нашето правителство предстои да спори с останалите правителства. И всеки би искал подобна крачка. Така че от наша страна има подкрепа, каквото можем ние да направим, ще направим, но сам разбирате, че тук са нужни действия на много